Това е DVD. А това се случва, когато гледате филм на DVD. Дискът е с размерите на аудиокомпакт диск. Картината е два пъти по-добра от тази на видеокасетите. Звукът е несравнимо по-чист. Всичко е като на кино, но го гледате в дома си. Дори на широк екран. Можете да си изберете български превод. Допълнителна информация за филма. Или да го гледате на екрана на компютър. Филми на DVD се издават от най-големите холивудски компании. Вече ги има и у нас. От Александра Видео. Yeah.